За да внесе повече яснота по случая, съм поканял междузвездната мутра Джаба Джабев Джабистия! Добър вечер, господин Джабев. Как да се обръщам към вас? Моя Джаби. Джаби. Приятелите викат Джаби. Добре, Джаби. Бихте ли обяснили Джаби, защо го отвлякахте Йода? Много готин, бе. Готин, затова. Мара Трифонов няма да се прави ни на Лукас Ял, ни на Лукас Мерисал. Само извиняйте, виждам, че сте татуиран. Това кое е? Какво е това? Ти сега ще ме притискаш до стената и неудобни въпроси ли ще ми задаваш? Не, просто бих... Стой! Къцкаш. Ще ви избяга Йодата. Яла. Добре, бихте ли само ми казали... Дръж това и си напомни за неудобните въпроси, които ми задаваш. Благодаря. Бихте ли казали все пак, какво изразява тази татуировка? Това е репата, предполагам. Репата Скайуокър. Репата Скайуокър. След малко ще стане. А това? Това е човката Скайуокър. Човката? Да. Човката или клюна Скайуокър? Това е човката Скайуокър, двама верни приятели. Клел съм се в тях. Добре. Виж, верно, аз отвлеках Йода. Да? Ама по-хубаво е той сам да си го каже. Йода! Чекам да ми пееш! Шегувам се. Аз съм му залепил устата. Да, видях. Чекай. Да, ма много го измъчвате. Абе, с нощи малко ме доса. Така ли? Стъпка Що го отвлекохте сега? Що го отвлекте този човек? Що го отвлек? Той не е човек, де той е Йода. Това си е Йода отсекане. Да, Йода отсекане, да. А що го отвлекохте? Отвлекахме го, защото той Фастък постоянно повтаряше нека силата да бъде с мен. А кое е силата в България? Ние сме силата, нали бе? Добре, Джаби. Джаби. Какво го правите той Йода сега? Може и господин Джаби. Добре, господин Джаби. Няма проблем. Господин Джаби. Питай. Какво го правите той Йода сега? Какво го правим? Каквото го правим е Риванова. Мажем го. Какво да го правим е Йода? Да. Учиме го на йога. Сгъваме го по багажници. Така е. Да. Някой друг... Стой, мирен. Някой друг джедай, дали сте отвличали? Да го подръж малко ишкав кев, бе, а? Не искам, аз съм ишкав кев, бе, а? Държиш Йода, а? На въженци. Това не е въженцето на тоалетната. Чакай, леко. Някой друг джедай дали сте отвличали? Да, веднъж отвлекахме самия Дарт Вейдър. Така ли? Знаеш ли защо диша така тежко? Защо? I want to tell you something, my son. Защо диша така тежко? Ами и вие ще дишате така, ако ви возя 3 дена в багажника. Има ли джедай, които са минали в сенчестата страна на силата? Има и полицаи, има и прокурори, има и джедаи, всеки има, бе. Така ли? Кои са най-известните? Най-известните са Лук Скайуокър, Чесъна Скайуокър, Репата Скайуокър, Човката Скайуокър. С какво се занимават тия джедаи, дето ги изброихте? Джаби Скайуокър. Джаби. Занимават се с джедаване. Мушмурък. Извинявай. Окей, извинявай. Избега Йода. Йода избега. Ла тука, бе. Йода избега. Ла тука, бе, животно.
Избягай, Няма Йода. къде да одиме, студиото ти е 2 квадрата. Къде ще отиде? Да. И... Та какво? С какво се занимават? Нека да лежи долу, по-добре му е. С какво се занимават? Ма ви някаква коса му е пораснала странна. Йода. Мъх. Да. Мъх. Той е като дърветата. Йода махистия му. Занимаваме се с глупости. Да. Значи, тия моите приятели, топличко ли ти е? От климактериум е. Той е тук. Занимават се моите приятели, Да. С какво? с джедаване. С какво? Джедаване. Какво е това джедаване? Ходят по хората и викат джедадеш или джете кепаме. Но от малък, тъй като вече ти си го гепил, преди колко време го гепи Йода? Преди колко време го гепи? Колко време вече си с него? От кога си задаваш този въпрос? Окей, не си задавам никакъв въпрос. Друг въпрос искам да задам. Той Йода, сега ти си говорил с него при да му сложиш тази лепенка. Нали си говорил с него? Въпросът е дали, като си говорил с него, знаеш, дали си има гадже Йода, некоя йодка, примерно. Дали... По едно време беше гадже с принцеса Лия. Така ли? И в една от нея Трипио. После малко антибиотици. Да, антибиотио и така. Да. Но иначе той фарфалак тука ни е много полезен. Да не заспи, бе. Ето, например, вчера ги пихме един робот R2D2. R2D2, да. Да, обаче след като му пренабихме номерата, се чудихме... Его, той умре, аз ти казвам. Прави са на умрела лиси. Стани, бе, Както ние си имаме умрели лисици, така и те си имат в космоса умрели йоди. Умрели йоди, нали? Да. Последен сезон, ама нищо. Да. Значи, откак му пренабихме номерата на R2D2, чудихме се как да го кръстим, а той е зеления папатаец, вика, кръстете го Дичо. Нали знаеш? R2D2 напред, R2D2 напред.